33,4 на предишния, добре. Беларус. Добре. Няма грешки. Няма грешки. Айде! Сети се. Добро е русначето. Да, това е руснака. Сега ще е първи. Няма да. Не е последен скач. Last competitor in this final, K1 Lidvigsen, USA. 3,61. Имаше един с 37 и нещо. Ето го. Щатите. 37,6 е Щатите. Сега само той не е скачал, той е бил с най-висока оценка предишния път.